Може ли да кажете малко повече информация за това, което правите в помощ на хората от Сирия и Турция? Ами така, съвсем спонтанно възникна идеята, тъй като ние сме Югозападно държавно предприятие, съпричастно с трагедията на хората в момента в пострадали от земетресението. И спонтанно решихме да направим едно дарение с неща, които са от първа необходимост за тези хора, тъй като в момента виждате температурите са минусови, те са бездомове, загубили своите близки и роднини и заради това решихме да закупиме най-необходимите неща. Това са лекотени завивки, възглавници, чаршафи, одеяла най-вече и памперси и превързачни материали, които са от първа необходимост, тъй като знаем, че има и много малки деца в различна възрастова група. Това е като цяло, нали? Решихме да бъдем не само съпричастни духовно, но и да се включиме с каквото можем в подпомагането на бедстващите хора в момента. Това е много благородно и много мащабно. Освен цялата организация от предприятието, има и единични дарения. Да, да. Има колеги, които дариха част от своите костюми, за да могат да се облекат хората и да не има студено. Да, има и такива наши колеги, които единично подпомагат пострадалите. Само да се представите. Казвам се Севделина Димитрова и съм заместник директор на Югозападно държавно предприятие. Кофи съм заместник-председател на Съюза на българските спасители. Кампанията, която подкрепяме в момента, е на Асоциация на българските доброволци в България. Ние координираме за Югозападна България нашите екипи. Това, което сега се събира тук, до събота, 15-17 часа вечерта, ще замине за Пазарджик. Там има голяма база. Ако базата Пазарджик и складовете не стигнат, ще ползваме базата на пожарната в село Пошуля. Това е също в област Пазарджик. Всичко, което се събере, пътува надявам се, неделя вечерта или понеделник сутринта за Турция. Като в момента се правят логистичните връзки към Сирия, където ситуацията е много тежка, но лошото е, че там не се контролира от местното правителство и района е с бунтовници, които и помежду си водят битка, така че как ще се случи за Сирия, не мога да кажа. Наши спасителни екипи има в момента в Турция от понеделник са там. Както започна кампанията, има ли много граждани, които се включиха в нея? Има, да, само ще помолим да не са нещата втора употреба. Дрехи, обувки не приемаме, тъй като там ситуацията е много сложна. Трябва да мина дезинфекция, след това сертификат и за това кратко време не може да се получи. Има ли достатъчно информация къде да даряват хората? Има, да, кампанията е много голяма. Както и вие медиите помагате, използваме всички канали в интернет. Наши приятели се свързали с нас, които също разпространяват, така че ще имаме успех. А какво казват колегите ви от Турция? Ситуацията е много тежка. Там, където са нашите екипи, с които поддържаме връзка, е хаос. Просто има сгради, не се знае кое е претърсено, кое не е претърсено и ще остане тежко още дълго време. Ти ще искаш ли този филко? Да.